на гимнастиката. Тя има поглед върху художествената гимнастика. Те са били поставени, но тя е решила да се сменят просто музиките на двете съчетания. Корейката Сон влезе с пети резултат. Мамун с тази грешка отвори широко вратата. Абсолютно. Преместване с ръцете не трябва да го има при изпълнение на този трудност. Като цяло добро изпълнение на корейката Сон. Благодарна е на топката, очевидно. Че се е справила, доволна е и тя сама от себе си. Много добре тренира очевидно това момиче, защото рядко я виждаме да бърка. Да, подготвена Подготвя се сериозно. Още на подиум тренировката, като я видяхме, защото съдиите ставаме да гледаме подиум тренировката и видяхме, че е много добра форма. Защото тя не участва на много състезания през годината. Явно се е подготвила